Здравейте хора, в това видео топ 3 факта за Плутон, които може би не знаехте. Но преди да започнем, искам да ви помоля да харесате това видео и да се абонирате за канала. Като първа точка съм избрала защо Плутон не е планета, а е планета Джудже. Отговорът на този въпрос е много лесен, защото не отговаря на 2 критерии от 3. Тя отговаря само на кълбовидна форма. На правилна орбита и големина изобщо не отговаря. Тя нито не е достатъчно голяма, нито орбитата е правилна. А хора, това, че не е голяма, какъв е проблемът? Сега ще разберете. След Нептун има пояс на Кайпер, където има много други малки планети с размера на Плутон. Сега да отидем към по-интересния факт номер 2. Както вече знаете, втора точка е големината на Плутон. Тя е много малка. Виждате, ето това е Америка, това е Плутон. Много е малка. Просто няма думи да го опиша. Толкова е малка. Знаете ли това нещо до Плутон какво е? Че първият отговор е нещо по-малко, но това е един от спътниците на Плутон. Факта за Плутон, че е по-малко от Америка, е доста интересен, но сега ще видим нещо по-интересно. Нека да отиваме към факт номер 3. Обърканата орбита мисля, че е най-точното заглавие за тази точка, защото виждате какви са орбитите на другите планети, а виждате каква е на Плутон. Знаете ли, че благодарение на този феномен, понякога Плутон е по-близо до Слънцето, отколкото Нептун. Определено тази орбита е най-странната. Хора, това беше видеото, надявам се да ви е харесало. Моля, праскайте лайковете и пишете долу в коментарите кой факт беше според вас най-интересен. Чао!